Дора Петрова Габе. Тя е българска поетеса, писателка и много интересна и магнетична личност. От малка получава най-доброто образование, има достъп до всякаква литература, посещава културни мероприятия и учи много за света. Дора Габе се насочва в областта на детската литература и не след дълго получава голямо признание. Тя е носител на почетна грамота от Всемирния съвет на мира и на Златен кръст за заслуги за българо-полските отношения. Удостоена е с награда от Съюза на българските писатели за стихотворението и родина, а по-късно и с званието Народен деятел на културата. Тя е носител и на литературните награди Иван Вазов от Общинския народен съвет в Пловдив, както и на специална награда на Съюза на българските композитори за стихотворението Песен Вироглавка, отличена с орден 9 септември, 3 степен. Дора Габе оставя зад себе си творчество и изключително интересни истории за живота на една талантлива жена, която е била обожавана от мнозина през годините.